и пред стенограф, като положи клетва, че ще говори истината и само истина. Един от въпросите, който му беше зададен, беше: след като си разпепен от Светия Синод, на състоянието си Синод, си Синод, това води до голям разлик между църквите, свещениците, които споделят идеологията на Ентон, а има и църкви и свещеници, които не са съгласни с намесата на Ентон.